Оне, не трябва да се обръщам. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео. За първи път ще играем две игри в едно видео. А защо две? Защото ти минавам твърде бързо и прецених, че по-добре да кача един епизод, който да бъде 20 минути, отколкото 2 по 10 минути. Първата игра, която ще играем, се отнася за семейство Simpsons и за това, че бащата се е побъркал и е убил всички. Е, не точно всички, оцелява някой и ние трябва да го спасим. Оставам ви с играта и ще разберете за какво става дума. Както вече разбрахте, намираме се в къщата на семейство Simpsons. Като бащата тук е полудял. И ще трябва да намерим малкото бебе Маги Simpson. И предполагам да го спасим, не знам. Това е първият ни обжектив. И пише да не стъпваме на играчки, тъй като предполагам ще издадат звук. Разбира се, вие ако желаете още подобни игри, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така да ви напомня, че на 2 септември, именно следващият петък, излиза влогът от Англия. И нещо, което съм ви подготвил сега, е трейлър към него. Така че оставям ви да го изгледате. Да, не беше кой знае колко дълго, но все пак това е само трейлър. За всички, които не знаят, влогът ще бъде качен в влог канала, а който от вас не се е абонирал за него, може да го направи. Линк към него ще оставя долу в описанието. А сега да видим какво ще се случи в тази игра. Мога да спринтирам. Добре. Мога да клякам. Оле-ле, имам много играчки обаче. Чакайте да надниквам, че не се знае откъде ще изкочи онзи ненормалния баща. А, това тук ми е като сейф зона. Добре. Майко мила! Ама вътре нещо гори, бе! Тази врата моля да я отворя, не. Шиш! Стига, бе! Майко мила! Лиса е мъртва! Този е заклал! Ще има пръшки! Ужас. Това моля да го използвам да посвиря малко. Оле-ле. Преминавам към банята. В която няма нищо интересно, а тя е към тази стая съединена. Съединена, добре. Аз обаче бебето не го виждам. Къде си, бе, Маги? Маги, малки тайни. Ало, той има и долен етаж. Въй... Така. Чакайте, онзи кукото все още не съм го видял. Най-вероятно ще трябва да избягам от къщата. Той спи. Не трябва да го будя. Вижте го. Изрод такъв. Изглежда ми като направен от лего. Добре. Ало. Тук можем да го видим на телевизора. Между другото, след като я намеря, искам да пробвам нещо. Нека видя само в коя стая е първо. Добре, няма я в кухнята. Къде си, бе? Бебе проклето. Въй, но то го няма никъде. А, тук има негова снимка. Така. Тук някой си е играл на... Демит! Забравих името на играта. О, щях да настъпя тази играчка. Та точно това щях да казвам. Искам да стъпя на някоя играчка. Тук има ключ! Добре. Взех този ключ. И сега искам да стъпя на играчката. Сериозно. Играта директно свършва, когато стъпя на играчката. Пу! Тъмън намерих ключа. Предполагам, ключа е за тази врата. Добре, поне знам къде е сега. Та ти се не види играта. Аз си викам, той ще тръгне да ме гони. Той ма някъде директно ми изкочи на екрана и каза, не, ти си умрял. Така, ключа е на същото място. Easy peasy lemon squeezy. Идваме насам. Отново ще трябва да спасяваме бебета. Не знам защо обаче игрите с бебета пък на вас са ви доста интересни от това, което съм видял. Уау! Уау! Колко невероятен ефект! Няма да се отвори вратата, а директно ще изчезне. Тук майсторът е забравил да сложи една лайсна. Ето го малкото бебе! Какво си лапнало, бе? Добре, идваме тук. Hey! What's going on up there? Този сега не трябва да ме хваща. God damn. Будене. Ето го! Пустиняк! Хе-хе-хе-хе-хе! Ей!
пустиняк. И просто трябва да се измъкна. Чета това изи. А! Как е паролата? Помощ! Не. Да си плюя на устата, да си плюя. Тък му казах, че е лесно. Къде е паролата, Боже Господи, помогни ми! Търсим парола. Не! Тя и майката умрява, бе! То дали са няма да дойде отзад? God damn! Добре! Здрасти, мамо! Как е в банята? Мале, ма ти си алатнала направо. Добре, даваме газ. И търсим паролата. За малко да ме хване. За много малко. Ама какво не е наред с този? Не. Добре де, защо? Моля ти се, остави ме! Какво искаш, ме баща? Не, наистина не е наред. А, 4! Започва с 4! Добре, имаме напредък. Открихме първата цифра. Къде имам? Пустиняк мръсен. 4! Чакайте да не го забравя. И 2. 4-6. Добре, имаме и втората цифра. Не бе, разкарай се от екрана ми. 4-6 за момента. Търсим останалите цифри, които мисля, че обаче ще бъдат на горният етаж. Тъй като... тук не вярвам да намеря повече. Някъде горе съм изпуснал май. 4-6. Добре, тука го малко скипвам. 4-6. Демит! Чакайте, че ще изкочи от тука, маняка! Йуху! 4-6. Ох! Напрегнах се. Чакайте да си ги запиша, че ще ги забравя. Не! Психопат мръсен. 4-6. Няма други тука. Добре, за малко не ме пипна. А играта не може и да бъде паузирана. Много хубаво. Че нещо ми бибитна и не ми харесва. Тука няма... А! 7 е последната! Трябва да отида до сейф зоната да видя какво ми се изключи от компютъра. А! Добре, микрофона работи, това е важното. 7. Къде е последната цифра, бе? Тук трябва да има изход, нали? 6! Къде да избягам? 6-7! Този път ще мога да се измъкна. Hey, what's going on up there? А, той има чекпоинт, не мога да повярвам. Добре. Запаметила ми се играта. Там нямаш откъде да се измъкна. 4-6-6-7 е паролата. Сега трябва да го накарам да дойде до тук и да дам мръсна газ надолу. Добре. Давай, Сашко. Бягай. Трябва да бъда бърз. Така. 4-6-6-7. 911, what's your emergency? My dad just murdered almost my entire family. He locked me inside and tried to kill me too, but I was able to escape. I'm calling from a phone booth near my house. I don't know if my dad knows where I am.
Send some help. Calm down, son. Where are you right now? 742 Evergreen. Come here, boy! No, please, Homer. What's going on? Are you okay, son? Aha, да, добре съм. И бебето хвърли боба. The end. Тъжно. И втората игра, която ще цъкаме, се казва Шизофреничните стаи. Това звучи наистина странно и ужасяващо. Нека видим обаче дали ще бъде интересна. Преди време съм бил диагнозиран с шизофрения. Това не е хубаво. Резултат позитивен. Ами, да видим. Това, че съм шизофреник, не е проблем, нали? Нали? Здравей! Играта е на пиксели, което ми е странно. Оу, шит! Тази насам ли гледаше? God damn. Слагам си другата слушалка и се надявам да не пищя много. Какво за бога се случва тук? Няма нищо. Е, добре, аз на къде съм тогава? Шиш! Почти полунощ е. Тук някакви манекени ми изчезват. Плюс стени. Въй, маняк, имам стамина. Защо имам стамина? Това не е добре. Тук виждам очи. Нямам фенерче. Къде имам? Това не е никак добре. Това не е никак добре. Защо трябва тази... Мале, няма да вляза в магазин с манекени. Казвам ви. Това нещо ми изкара акъла. Ужасно много ме изплаши, не знам защо. Очаквах нещо по-страшно, то пък взе, че тази глупост ми изкара акъла. О, не. Стая с много манекени. Това ще боли. Оргия ли ще си правим? Помислих, че този ми показа среден пръст, за бога. Така. Не може ли всички да умрете изведнъж? Без аз да умирам, разбира се. Влязохме в мазято на човека. Буркани ли ще крадем? Айде! Няма да крада буркани! Няма да крада буркани! О, не! О, не! Здравейте! Приятели! Обещайте, че ще сте добрички с мен. О, не. Ехо? Какво се случва тук? То няма изход. Моля? Объркан съм. О, не. О, не. Това от игрите, където... Моля ви се, погребете ме жив. Ще ми е по-лесно. Фенерче. Мога да го взема, нали? Имаме фенерче. Ама изгасна ток. Невероятно. Направо идеално, бих казал. Сега стана още по-страшно. Възглавница? Аз ще ти шивам номерата и дъртя телевизор. Така. Тази игра определено е по-страшна от предната, която играх. Кухня. Оле. Сега ще излезе някой с кухненски нож и ще ме убие. Но аз ще го взема преди това. Не мога. Добре, франзелата поне да можех да взема, за бога. А може да го отворя? Абе, не е препоръчително по принцип да мога да го отварям. Да, знам, че мога да тичам. What the fuck? Стената се движи заедно с мен.
Добре, ще ти чуме. А, о не, не трябва да се обръщам. Ей! Ей! Мизерник! Усепях. Как ми изкочи! Се опита да ме захапе. О, не още манекенски глави. Вън прозорци! Почти се прибрах у нас. Мона Лиза? Ама почти. Така. Видяхте! Ей, ей! Леле, откъде ли ще ми изкочи малкия Балхар сега? Парадокс, чакай малко. Това реално е като някаква илюзия? Да. Как си знаех, че това ще стане? Ясно. И сега изведнъж ще отвори друга врата насам. Добре, обстановката не е никак приятна тук долу. О, не, шит. Ляво. Нещо ма идва зад мен. Леле, той идва! Леле, той идва! Леле, тичи! Тичи, бе! Тичи, бе, Сашко, бе! Тичи, ще ме разстигна, бе! Тичи! Почти ме настигна! За Бога, моля ти се, моля ти се! Не! Надолу! Надолу! Така, вече с мъжкия глас. Изпотих се. Не се ебавам. Защо има такива картини за Бога? О, леле, ужас! Ох! Как да разбера как е кода? Някъде трябва да има бележка или? Какво изтървах? Тук има букви, които са равни на цифри. Ама... нямам никаква бележка или нещо друго, не знам. Пип-пип! Добре ден. А, фенера ми спря да работи. Паце, дай ми кода за асансьора, моля ти се. Нямам никаква представа. О! Ето тук. Помислих, че ще умра. Първото е... Едемит. Трябва да го снимам. Че са го направили така, че да не мога да гледам двете едновременно. Така. Тихо бе! И сега паролата е... 4... 1... 3... 9... 4... 1... 3... 9... Е, аз съм господ. Защо надолу? Не искам надолу с тебе. Определено не искам. Чакай, ти си въртиш главата, ти си жива. Ножа ми, ножа ми, къде е ножа ми? А, не е никак добре. Айде, асансьора спря. Какво стана, бе? А, стигнахме. Мислих, че спряхме да се движим изведнъж. Така. Оу, шит. Нямам фенери, трябва да карам напред. Чакайте, ще си пазя стамината. Ще ходим 3 часа, де, ама... нищо. Не искам да се обръщам. Гадно, бе! Май успях да се измъкна. Май успях. Аре, де! А! Е, сега точно ще умра! Ти ебаваш ли се?
Умрял съм от сърдечен удар. Браво. Докато си тръгвам от работа. Перфектен съм. Няма по-добър от мен. Играта беше готина. И поради тази причина изиграх две игри. Защото са кратки. Та надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още подобни, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!